Добрев, точно така. Дяков пада сега футболист на Локомотив София. Това е Дуспа. Дуспа за Локомотив София. Няма и протести от страна Локомотив Пловдив. Това не е очудващото, а пък Здравко Лазаров получава жълт картон. Именно Здравко Лазаров е футболиста, който е извършил нарушение в тази ситуация. Поне според реакцията на Здравко Лазаров смятам, че решението е правилно. Видя се задържане срещу Искрен Писаров някъде ниско долу. Видим още веднъж. Ето, задържане. Определено много правилно решение на Александър Костадинов. Груба грешка на капитана на Локомотив Пловдив Здравко Лазаров. Поне според мен Дуспата е 100%. Видя се на последното повторение, че имаше задържане от страна на Здравко Лазаров срещу Искрен Писаров. Много важна минута в матча. 60-та точно. 1 час игра. Цветан Генков срещу Флориан Лучини. Цветан Генков. Да видим какво ще направи девятката на домакините и голмайстор на отбора. Какво неточно изпълнение на Цветан Генков. Просто невероятно подходи в тази ситуация Цветан Генков. Хвана се за главата и президента на Локомотив София Николай Гигов не може да повярва, че в толкова важен момент Цветан Генков реши да експериментира и изпрати топката над напречната града. Пропусната Дуспа за домакините. Цветан Генков наистина изигра много глупаво тази ситуация. Лазаров центрира в наказателното поле. 1-0 за Локомотив. Няма гол. Има вдигнат флаг за засада. Сега ще видим на повторението какво точно стана в тази ситуация. В близък план страничният съдия Христо Коцовски. Ето още веднъж центрирането. Доста тънка ситуация, но поне според мен Базил де Карвалио може би с малко беше зад отбраната на Локомотив София. Друг е въпросът, че той може би не игра с топката, но центрирането беше отправено в тази посока. Ще гледам още повторение на този момент. След който топката влезна във вратата. Ето момента, в който мисля, че поне с малко Базил де Карвалио беше зад отбраната на Локомотив София и по-скоро решението е правилно. Зад топката е Светослав Дяков. Дяков срещу Лучини. Удар и 1-0 за Локомотив София. Много точно изпълнение на Светослав Дяков. И така Локомотив София повежда в резултата с 1-0. Сега в рамките на вратата застава Боян Пейков, стража на столичните железничари. Много хубаво изпълнение, виждате на повторение от страна на Боян Пейков. Сега бившия играч на Локомотив София Христо Златински застава зад топката. В рамките на вратата Боян Пейков. Резултат 1-0 в полза на Локомотив София. Ще издържат ли нервите на Христо Златински срещу предишния му отбор? Златински срещу Пейков. Златински 1-1. По една отбелязана Дуспа до момента. Светослав Дяков за Локомотив София и Христо Златински за Локомотив Пловдив. Равенство 1-1 след по една изпълнена Дуспа. Втория изпълнител за Локомотив София е централният бранител Милен Лахчев. Той играе с номер 14.
на фанелката. Милен Лахчев срещу Лучини. Лахчев се засилва и много неточно изпълнение на Милен Лахчев, който изпраща топката на 1,5 метра, 2 над напречната града. Не знам защо беше решено точно централният защитник на Локомотив София да изпълни този наказателен удар, 11 метров удар, но изпълнението на Милен Лахчев наистина беше изключително слабо и неточно. Сега за топката е капитана на Локомотив Пловдив Здравко Лазаров. Един на един, но Локомотив София вече изпусна една дуспа. Здравко Лазаров срещу Боян Пейков. Здравко Лазаров се засилва. Удар на Лазаров и Локомотив Пловдив за първи път повежда в резултата 2-1 в полза на гостите след по 2 изпълнени дуспи. Третия изпълнител за Локомотив София е Преслав Йорданов. Преслав Йорданов поставя топката. Лучини се връща в рамката на вратата и трябва да стане на гол линията. Преслав Йорданов. Йорданов и резултатът е изравнен. 2-2, но сега Локомотив Пловдив ще изпълни третата си дуспа и може отново да поведе след по 3 изпълнени дуспи. Юнес Бенжерюн. Сега пък централният бранител на Локомотив Пловдив, да видим какво ще направи, след като централният бранител на Локомотив София Милен Лахчев се провали. Сега да видим доколко са здрави нервите на Юнес Бенжерюн. Равенство 2-2. Една изпусната дуспа от Локомотив София. Бенжейон, много технично изпълнение в обратния гол на вратаря Боян Пейков и Локомотив Пловдив се приближава до успех в този осмина финал. 3-2 за пловдивския Локомотив след по 3 изпълнени дуспи. Сега зад топката застава Румен Горанов. Много важен момент. Дали ще успее Горанов да задържи своя тим в двобоя. Дори да изпусне, ще има някакъв минимален шанс за Локо София, но все пак. Да видим как ще се справи Румен Горанов срещу Флориан Лучини. Засилва се Горанов. Удар и равенство 3-3. Много добри изпълнения на наказателните удари до момента, с изключение, разбира се, на това, което направи Милен Лахчев. 3-3. Но Локомотив Пловдив има една дуспа изпълнена по-малко. Сега за топката, ако не се лъже, Пламен Крачунов с номер 6. Точно така, Крачунов. Изстрел, точен е Крачунов. 3-4 е резултата. В полза на Локомотив Пловдив. Приближаваме към развръзката на този осмина финал. Цветан Генков. Генков пропусна дуспа в редовното време. Да видим дали сега ще се справи по-добре. В 60-та минута Генков не подходи по най-добрия начин и пропусна дуспа. Сега
За втори път в матча има възможност от бялата точка, която е на 11 метра от гол линията, да успее да преодолее вратаря Флориан Лучини. Генков, удар на Генков, грешка и Лучини спасява Локомотив Пловдив, се класира за осми на финалите в турнира за Купата на България след успех с 4-3 след изпълнение на Дуспи над Локомотив София. Локомотив София за поредна година отпада в ранна фаза на този турнир. Ако Локомотив Пловдив продължава да мечтае, резултат 4-3 в полза на Локомотив Пловдив срещу Локомотив София след изпълнение на Дуспи в 120-те минути. Двата тима не успяха да си отбележат гол, но при Дуспите Милен Лахчев и Цветан Генков пропуснаха и така Локомотив Пловдив успява да се класира за осми на финалите. Жребия за тях е в сряда, която идва. Осми на финалните срещи ще се играят в първия уикенд на месец декември.